За мен отдавна хората говорят, че вечно съм безпукната пара. Но аз със всеки съм готов да споря. Дали това е най-важно на света? Живея на последния етаж, в една мансарда точно под звездите. Прозореца е моята врата и аз вървя към тях и ги разпитвам. Дали след време тук под звездите прозореца ще има светлина? Дали тогава пак ще слушат Битълс и вечните поети ще четат? Дали хазяйката ще идва рано с виенска кифла, сканичка кафе, и вместо да попита тя за найма, ще се усмихне: хей, спахте ли добре? И пак ли ще звучи невероятно за някой, ако някой пак твърди, че имам най-голямото богатство — един прозорец и безброй звезди. Благодаря на моята прекрасна учителка по пеене Цвети. Благодарение на нея аз съм това на сцената и благодарение на нея аз съм всичко това. Никога не трябва да забравяме откъде сме тръгнали.